Министерство на финансите успя да пласира в понеделник нова емисия преотворени държавни ценни книжа с оригинален матуритет от 5,5 години на обща стойност от 180 милиона лева. Общият размер на подадените поръчки достигна 208,20 милиона лева, което съответства на коефициент на покритие от 1,4. Отчетеният спред спрямо аналогичните германски федерални облигации е в размер на 370 базисни точки. Среднопретеглената доходност, която представлява общата цена на дълга, обаче продължава да поскъпва и при тази емисия достигна до цели 5,65%. Причината – увеличените лихви на централните банки, които се опитват да преборят инфлацията и да намалят нейното ниво из целия свят. Българският дълг обаче е по-скъп от на повечето европейски държави и експертите смятат, че това е свързано с несигурната политическа ситуация в страната и предположението, че финансите на София ще продължат своето влошаване заради увеличаващите се дефицити, които трябва да бъдат финансирани през дългове. Администрацията на американския президент Джо Байден планира да отвори стратегическия си петролен резерв в опит да свали цените на горивата преди изборите за Конгрес през следващия месец. Това съобщи Reuters, позовавайки се на трима анонимни източника, запознати с въпроса. Предполага се, че обемът на резерва, който ще бъде пуснат на пазара, е около 15 милиона барела. Възможно е решението да бъде оповестено в сряда или четвъртък, когато се очаква Байден да направи публичен коментар относно цените на горивата в страната. Всъщност, общият брой, който САЩ ще извадят от своя резерв до края на декември, трябва да достигне до 180 милиона барела, според предварителната програма на Енергийното министерство. Това ще доведе до намаляване на стратегическия резерв до най-ниското му ниво от 1984 година. Това означава, че в резерва ще останат едва 400 милиона барела. Те ще стигнат за около 21 дни от пълното потребление на страната. В началото на мандата на тази администрация резервът беше равен на над 680 милиона барела. Байден предприема този ход в отговор на решението на петролния картел ОПЕК Плюс да намали допълнително добива в опит да вдигне цените и да стабилизира пазара. Според Вашингтон това е опит на картела да вкара света в глобална рецесия. Инфлацията в Великобритания премина психологическата граница от 10% и стъпи на нов 40-годишен връх заради увеличението на цените на храните. Службата за национална статистика обяви в сряда, че индексът на потребителските цени се е увеличил до 10,1% на годишна база през септември. Новините веднага повлияха и на цената на местния паунд, който се срина под 1,13 долара или с общо 0,2%. Данните показват, че двигател на инфлационните процеси, освен цените на енергията, са цените на храните и на безалкохолните напитки. Само те бележат скок от над 14%, заличавайки всички рекорди назад, чак до 1980 година. Междувременно, данните на Евростат показаха и увеличение на годишната инфлация в Европейския съюз, измерена през хармонизирания индекс на потребителските цени до 10,9%, или увеличение с 0,8 пункта спрямо август. В България годишната инфлация според същия индекс през септември е нараснала до 15,6 на 100, което е с 0,6 процентни пункта повече от августовските стойности на показателя. През септември 2021 година отново на годишна основа родната инфлация на потребителските цени е била на равнище от 4 на 100. Производителят на суперлуксозни автомобили Rolls-Royce представи във вторник първото си изцяло електрическо купе Spectre. Събитието се проведе цели 120 години след като създателят на марката Charles Rolls предрича, че електрическите автомобили са бъдещето и че неговите автомобили рано или късно ще се задвижват с ток. Spectre е дълъг близо 5,5 метра тежина, 3 тона и ускорява от 0 до 100 км в час за едва 4,3 секунди. Очакванията на инженерите са, че колата ще може да изминава до 520 км с едно зареждане. Бордовите технологии включват 18 различни сензора, които следят окачването, кормилното управление, спирачките и мощността. Така поддържат автомобила стабилен при завиване и тона всяка настилка, твърдят още от Rolls-Royce. Rolls-Royce никога не говори за цените на своите автомобили, но все пак по време на представянето стана ясно, че Spectre ще бъде позициониран в ценовия диапазон между 280 и 450 хиляди долара.